Здравейте на всички в този красив 5 януари 2024. Вижте каква красота е по морето. Бият се за хляб. И за всички има място под земята. За разлика от хората, дето се изтрепаха за пари и за имоти, тия вижте как волно си живеят и добре си живеят. И не пречат на висшия свят. Да видим какво ще ни отговорят, като сме толкова нагли, безотговорни и неуки към тези, които ни доведаха тук и които ни обгрижват душичките. Молете се на Господ, днеска е Водици, утре празнуваме Йорданов ден, в други ден празнуваме Свети Йоан Кръстител. Нека ни дадат здраве, нека ни дадат разум, любов, изцеление, да ни изцелят от страстите, от греховете, да ни избавят от враговете, от злото да го върнат към неговия източник. Ама не защото да злорадстваме, а за да видим какво не трябва да правим. Вижте как се живеят добре. Гонят се тук, като и си играят. И гларуси, лепети, патици, пръски. Е разкошен ден днеска. И дойде хубаво, дано дойде слънцето на всеки един от нас. Господ да помогне по нашите потребности. Осланяйте се на Бога, служете на Бога. Ние сме тук, защото е Той. Всичко друго е паратика. Днеска го има, утре го нема. Виждате какво става. И войни, и земетресения, и вулкани, и какво ли не. Никой не знае след малко какво ще стане. Бъдете благодарни, винаги благодарете на Бога за всеки ден, за децата ви. Гледайте ги с любов, защото ако не ги гледаме с любов, те започват да страдат, после Той ни наказва. А пък тези там, дето са хупнали и разполагат с живота на хората, с имуществото и с децата им, те ще си го получат. Това, че са тук и са продължили 20, 30 или 40 години, не означава, че няма Бог. Не означава. Просто Той ще отговори, когато прецени, казва, че ще дойде неочаквано и на всеки делата ще се открият. Но сега ще мислиме за хубави неща, като това разкошно време. Да идва хубаво, който е много грешил да бъде изцелен, който нищо не знае да отиде да се научи. Наистина, ние няма да раздаваме правосъдие, има кой да ни съди. На края на земния път на всеки един човек стоят ангели. Там не можеш да излъжеш. Съгласен. Там няма лъжа. Всичко, те ни гледат като на кино. Астралното ни поле го гледат като на екран. Всичко, и мислите ти, действията ти, и приказките ти, всичко. По-добре да се върнем при Него, при Създателя, при близките си, отколкото в ада, защото там вече няма. А който отиде при тях, става ангел за близките си. Помага, моли се горе за тях, може по някакъв начин да ви предупредят сънищата. Те са около нас, мъртвите, не е кой знае какво. Голяма философия или голяма загадка. Все повече неща ще знаеме и така по-малко грешки ще допускаме. Разкошен ден на всички!